Моля ти задам пикантни въпроси. Пикантни? Колко пикантни? И много пикантни въпроси. Мога ли да ти задам? Дойде време за втория сезон на Ергена и решихме да го подгреем, като направим един Q&A по темата за Ергена. Въпросите ги събрахме от пост, който пуснах в Инстаграм, само че не съм отбрал аз въпросите, те ги отбрал въпросите, за да може да стане максимално естествено. Защото аз съм водещата в случай, когато качих стори и казах, задавайте въпроса, извинявай, в настроение съм, когато качих стори с въпрос, с молба моите последователи да пишат по твоя пост, получих коментари на хора, които ми бяха дочели, бяха казали, ама тази година ти ли си водещата? Как така жена е водещ? Защото бях помолила, бях казала, че аз ще бъда водеща в това наше видео, така че започваме. Кой ще е водещ този сезон? Водещия този сезон ще бъде много по-добър от миналата година. Познавам го момчето, точен е, тъй че мисля, че ще останете доволни. Подготвил ли си нови интересни факти за розата? С тия факти за розата? Да, разбира се, че сме подготвили и то основно не аз ги подготвям тези факти, а ги подготвят сценаристите, които пишат моите речи. Може би на някой от вас им се струва смешно по някаква причина, но се заслушайте, защото в тези речи, които аз ви разказвам по време на церемониите, има страшно интересни неща и принципно много трудно се пишат такива речи с толкова много интересни факти, тъй че следващия път се заслушайте. Сигурен съм, че ще намерите нещо интересно. Аз исках да допълня, че на репетиции, защото в повечето случаи ти си репетираш някои неща пред нас, всеки път се заслушвам и не е много любопитно, когато казваш, нали, когато говориш точно тази част от сценария ти. Щеш ли да гледаш предаването, ако не си водещ? Разбира се, че тях да гледам предаването, дори да не бях водещ, поради най-малкото две причини. Първо, защото има много малко хора в България, които не гледат предаването. И второ, защото дори аз да не исках да гледам предаването, тея щеше да гледа Ергена, тъй че да, със сигурност щях да го гледам. Независимо от това дали съм водещ или не. И аз ще добавя тук. Аз не може след всеки твой отговор да добавям по нещо. Добави нещо. Не знам, ние се събираме с приятелки и гледаме предаването. И това си един ден от седмицата. Не ги гледам и двата дни в приятелка, но поне един от двата епизода през седмицата ги гледам с приятелки. И ни е много готино, ни е много интересно. И ние нашето си време за нас. Ама не сте само вие. Имаме една група с дроноджи в Инстаграм, да? Дето се познаваме от Инстаграм, свързано с дроновете. Те се събират също и гледат Ергена. И да, много е яко. Това е супер голяма тема за разговори, за общуването на хората. Този защо взе такова решение, тази за какво каза, супер интересна, нямам търпение. Да, хора, плюс това е ентертеймент, развлекателно съдържание в най-чистата му форма. Вечер е така, изключваш просто, пускаш си Ергенът и не мислиш за тя утре какво трябва да правя, какви са ми задълженията, ако щеш, защото просто е леко предаването. Леко предаване, лесно се гледа и много задържа интерес, защото малко или много все пак е пикантно. Мислиш ли, че след две седмици Ергенът вече си е направил впечатление от дамите и е вътрешно решено или се влюбва с времето? Не трябва ли да се вкарват момичетата поетапно? Да, разбирам въпроса и съображението, което сте изложили в него, но реално за две седмици Ергенът не е имал възможността да се опознае с повечето от момичетата. Да, той е имал възможност да се опознае с някой от тях и има впечатление от тях. И тези впечатления за някои от момичетата може да са много силни, но все пак има още много време от самия сезон, тъй че нещата много бързо се променят. Действията, които се случват вътре, са много и са много разнообразни и преживява много неща с различни хора, тъй че нормално е впечатленията му да се променят. И ако беше само за две седмици, със сигурност, може би развоя на сезона щеше да е различен. А по отношение на втората част от въпроса, дали не трябваше поетапно да се включват момичетата? Не, защото когато се вкарат нови момичета, той ще загуби впечатленията от вече опознатите, защото сезонът ще да е може би 4 пъти по-дълъг. Да, дори миналата година си спомням, че Виктор припозна много момичета и опозна много момичета почти в края на сезона, които не бяха фаворитки, изведнъж те станаха фаворитки, защото той просто имаше шанс да ги опознае. Ами да, то си трябва време. Сега ще си поговорим и по-нататък, защото видях, че има такива въпроси, но вътре атмосферата по време на снимките на терен за участниците е много особена и е много специална. Ще ви разкажа след малко. Вярвам ли, че Ергенът в момента е във връзка с една от участничките? Не знам, ще видим. Аз мисля, аз знам да е. Ама вие дали знаете? Аз не знам. Не знаеш? Не, аз мисля, че ще разкажеш.
Предполагам, че с момчето дискутирате какво се случва, как се случва и така нататък. Имал ли момент, в който той не успява да вземе решение и ти, волно или неволно, въздействаш сериозно върху избора му? И още един въпрос, като страничен наблюдател, успяваш ли да отсъдиш кое момиче е по-подходящо за него? Принципно, ролята ми по време на снимки този сезон беше много по-осъзната от предния сезон, защото най-малкото предния сезон мислех за това какво трябва да правя аз, докато сега вече бях наясно с това какво трябва да правя аз. Ролята на водещия, както съм ви разказвал и преди, е много особена тук, защото едновременно трябва да съветваш в някаква степен Ергена, но и същевременно с това не трябва да му влияеш на решението. Имам предвид, директно започвам с Евгений. Този сезон имаше един момент, който той трябваше да вземе едно много важно решение. Не говоря за финалното решение, ми преди това, по средата на сезона някъде, имаше едно много важно решение. И той не беше сигурен как да постъпи и коя е вярната стъпка. Сега аз имах мнение по въпроса, но не трябваше да му го казвам. Най-малкото, защото все пак решенията трябва да си ги взима той. Аз съм там единствено и само за да му помогне да мине по пътя, а не за да взимам решенията вместо него. Съответно, както съм ви казвал и преди, в тези моменти в общи линии водим разговори, от които неговите мисли да си отскочат от неговата глава и той да си стигне до вярното решение за него, но е трудно. Не мога да си те представя да промениш умишлено на някой мнението с цел да си наложиш твоето мнение. Никога не си даваш мнението. Не говоря да си наложа мнението ми, когато, да някой те пита, идея. Когато някой те пита конкретно, да. А твоето мнение какво е? И ти не трябва да му го кажеш, защото... В крайна сметка това си абсолютно негов избор и кой си тича първо да го... Да, това си е неговото приключение. Въпреки, че вие с Евгений се сближихте наистина по време на формата. Да, сближихме се пак поради същата причина, че както казах и по-рано, вече бях много по-наясно с моята роля по време на снимките и не се притеснявах толкова. Тъй, че имах възможност да се сближа много повече с Евгений. Викторе, съжалявам, както беше казал Тото, вече ще съм друг, но за друга. Ти пък с Виктор се сближи след формата. Да, с Виктор се сближихме след формата. На едно и също място ли се снимаха двата сезона? Не, двата сезона не се снимаха на едно и също място. Предния сезон го снимахме в Фетие, пак и в южната част на Турция. Тази година снимахме сезона в Бодрум. Пак е на юг, топличко, хубаво, готино, екзотично, интересно. И между другото, защото аз знам, това също според мен е интересно на хората, знам горе-долу как се случваха нещата, колко трудно се търсят тия красиви локации. Замислете се, че това не е да го напишеш в Google къде да отида на екскурзия, ами ти трябва да намериш място, на което да има екип с хора, да е достъпно. Да, условията да го позволяват, защото снимачният процес има много специфични изисквания, да, ние сме голям екип. И все пак има много активитита, които трябва да се проведат там, тъй че си е сложно. Примерно аз бях на едната от задачите, които имаха момичетата през деня, те са групови срещи. И до самата групова среща имаше голямо училище. Имаше, спомням, звънец, който биеше много странно. И, например, целият екип трябва да се съобрази с това, че може да имат физкултура, например, и децата да крещят и да викат, или пък да се показват на камера, или точно на където са снимачно се случват нещата, пък те нямат право да ги снимат и супер сложно. Нали, хората си имат гледат и казват, уау, колко е красиво, ама то за да го намериш това... Сложно е, но това, което казваш ти, е може би най-малкото сложно от всички неща, защото логистиката, докато се стигне до там, че да чуем звънеца, който може би ни пречи, сложното е до там. Да. Участниците имат ли достъп до медии като телефон и телевизор? Не, разбира се, че нямат. Идеята, това сме го коментирали и преди, че идеята е всички участници в сезона да бъдат изолирани. Да бъдат абсолютно в социална депривация. Единствените неща, които преживяват, да бъдат съответно или ако става въпрос за Евгений с момичетата, или ако става въпрос за момичетата с Евгений. Защото това им позволява да се потопят много в реално взаимоотношенията, които се опитват да изграждат. Включително и аз не общувам с момичетата. Аз се държа доста дистанцирано с тях, за да може единствената комуникация, която момичетата имат, да бъде именно с Ергена. Защото те са там заради него, не заради мен. Моите приятелки винаги като ме питат, или не приятелки, познати в салона, като ходя, измислено ли е на сценарий, или момичетата имат ли достъп и наистина до телефона. И аз всеки път им казвам не, и то според мен за това момичетата имат всякакви емоции, изкарват и успяват да ги покажат в това предаване, защото те си излизат от комфортната зона, излизат от реалността.
Да. Не излизат и могат, извинявай, ще прекъсвам, защото снощи гледахме един такъв подкаст с тебе, могат да се чуят себе си, могат да се... Да се обърнат към себе си, а не към сега как изглеждам, дай сега това да го споделя, я дай това да видя кой къде е, какво прави. Точно така. А както съм казал и преди, там има 8, 9, 10, 15 камери, но ти много бързо забравяш, че тези камери са там, защото те са там през почти цялото време. Тъй, че абстрахираш се и започваш да бъдеш себе си. А да имат телефон или да гледат телевизия, категорично би попречило на това нещо. Даже няколко пъти, като бях в имението, нали, в къщата, ги видях момичетата, примерно имаха почивка и си пият кафето навън. И толкова исках да отида да си поговоря с тях, беше ми толкова любопитно и всички, и те ме погледнаха и аз си бяхме такива, не може, забранено ние. Да, да. Иначе, да, сега ще ги гледаме. Депривацията, социалната депривация на контакта е много важна, наистина е много, много важна. Следващ въпрос. Участничките ли избират тоалетите за церемониите или екипът? Професионални гримьори и фризьори ли се грижат за тях? Защото миналата година гримът беше под всякаква критика. Сега. Професионални гримьори, разбира се, се грижат и за косата, и за грима на момичетата. С роклите е много специфично също, защото от България тръгват много рокли към Турция. Тир? По време, да, един тир почти пълен изцяло с рокли, които са после са наредени в едно голямо помещение и се разпределят за момичетата. Момичетата, разбира се, имат голяма част от избора за това коя рокля ще бъде. А и плюс това, роклите са и различни размери, тъй че много от роклите са взети за конкретни момичета. Следващ въпрос. Кой момент ще запомниш сегашния сезон? Ако не можеш да издадеш, сподели един момент, с който ще запомниш първия сезон. Момент, който ще запомня в този сезон, частично ви споменах за него по-рано. Частично ви споменах за него по-рано. Това беше един момент, в който Евгений трябваше да вземе едно много важно решение, от което зависеше в много голяма част как ще протече остатъка от сезона. И беше много вълнуващо, включително и за мен, защото, както ви казах, наистина с Евгений се сближихме и си станахме наистина, наистина приятели. Бях много съпричастен към това, което той преживява. Разбира се, повече не мога да ви разкажа. Но нещо друго, което мога да ви разкажа също така, то не е обвързано точно с Ергена, но е обвързано с мястото, на което снимахме, е, че навигациите в Турция работят по много особен начин и че когато един човек ти изпрати една локация, не е задължително, че ще те прати на същото място, от което той ти е изпратил. И това един-два пъти ми изигра лоша шега по време на снимките, защото отивах към среща, къде трябваше да им дам задачата на момичетата и просто отивах на друго място. И беше сложно. Готино беше, Бодро. Не хубаво беше. Ето ти един въпрос, който много често се задава, дори и на мен. Има ли нагласени скандали в предаването? Хора, няма смисъл, аз каквото и да ви кажа, вие пак ще си мислите вашето, независимо на коя страна сте. Не, нагласени скандали няма. Няма причина да има нагласени скандали. Идеята на това предаване е любов, а не скандали. Когато събереш 20 няколко момичета на едно място, е неизбежно да има скандали. Не е трудно. Да, тъй че няма нужда от нагласени скандали. Не е това идеята на предаването. И тук ще го вкарам с това със сценария, защото всеки ме пита това нагласено ли е, нагласено ли е. И си мисля, добре, как може да е нагласено нещо с толкова много хора и примерно ако щеше продукцията да разчита, че тия хора седат и таки си мълчат, че това е сценарий съм. И това са непрофесионалисти. Това не е София ден и нощ, извинение, нали, там малко ли много си речеше, че това е сценка. Mm-hmm. Докато това са органични реакции. Според мен, знаеш къде се корени това нещо? Защото винаги се получава. Защото се получава супер интересно, нали? Хората си казват, е, добре, ти това 100% е нагласено. А то всъщност е, защото ти си на такова място, както казахме вече, без телефони, без всякакво такова обкръжение. И същевременно, тебе всяка една информация ти я получаваш по един или друг начин. Кой какво казал за тебе, кой какво направил и по този начин, нали, това нещо отвътре няма как да ти остане. Примерно 20 момичета, 5 момичета сте, обаче две ще ти кажат, ти чули, че се девка каза нещо за тебе и ти искаш, не искаш, нали, а и плюс това, се заформа се вече тази. Плюс това, вие жените си се обичате си да се карате и освен това, когато не общувате с много хора, карането се превръща в нещо адски интересно, тъй че това близки е хора, които се обичат, се карат на едно място, пък представи си какво е, някакви супер непознати хора, които делят един мъж. Да. Вау.
Честно ви казвам, по-сложно би било предаването да е нагласено, отколкото да си тече по само себе си. Ако нещо ви струва прекалено интересно, за да бъде истина, и нали, че не може да повярва, че така се е случило, обикновено е, защото наистина се е случило от само себе си. Вярно ли, че Виктор ще има участие в този сезон? Какво ще прави? Мога да ви кажа, че Виктор беше в Бодрум по време на част от снимките. Толкова. Това беше. Чакай някой бонус въпрос. Дай нещо по-пикантно от кого за финал. Примерно, иска да ти задам като въпрос, ако мога да сравниш и така, ти не можеш да дадеш някаква сериозна оценка, но ако мога да направиш сравнение между първи сезон и между втори сезон, като, как ти кажа, като вайб, как би ги сложил? Първия как би го нарекал, втория как би го нарекал? Смятам, че от първи сезон научихме много неща, които приложихме във втори сезон. И по отношение на момичетата, които са още по-шарени, тъй че смятам, че ще се получи едно още по-интересно предаване. Добре. И сега кажи, хареса ли ти някой от тия девойки там? Кажи. Сега мога да ви кажа, че вторият сезон започва на 21 февруари от 8 часа вечерта. И след това ще се излъчва всяка сряда и четвъртък от 9 часа вечерта. Приятно гледане ви желая. На теб също. Но от спонсор Цацка беше момента да го кажеш. А, имаш един бонус въпрос. Един бонус въпрос специално за вас накрая. Имаш един въпрос, че ако аз бях Ергенът, а тя беше участничка, щях ли да си избера нея? Щях да избера и в тъмното щях да си избера. Така ли? Това беше много сладко. Беше ли си го подготвил? Не си го бях подготвил. Си го помислих, като прочетох въпроса. Благодарим ви. Чао. Приятно гледане.